Какво става, хора? Аз съм Тимош ВГ и преди да започна този клип искам да се извиня, че не съм качвал толкова много време клипчета, просто бях изгубил желание да снимам, но ето, че пак се завърнах и с това мое извинение отварям нов сървър на Minecraft и ще ви кажа една изненада, ако останете до края на клипа. Така, значи, името му е WorldGameBG. Значи, когато влезете в сървъра, ето ще ви спалне. Така някой какво ще казва, че спалне теглен, да, теглен е. Просто можах да намеря някой билдър, но някой ако го намеря, ще го тествам, нали, така. Значи, ето, WorldGameBG. Здравей! Тук вашето име, IP адресът на сървъра ще го има долу в описанието. Евенти от 8 часа вечерта. И тук приятна игра и Factions, MCMO и Actions. Така. Ето това е крейта. Значи имате 2000, Hitword, Golden Apple, 2500, нищо, нали, 10% шанс. Commander Repair и едно дъпа и Rank Award. Така. Значи сега да си вземе един крейт. Значи крейта. Ще вземем трички да отвориме. Ей така изглеждат те. Един Neverstar, име WordKey. Като дадете на него изписва този ключ се използва на Warp Crates. Така. Нека да ги отворим да видим какво ще се падне. Как виждате, повечето ми се падат парички. За малки Hitword 2000. Така. Значи. Опа, за малко дъпа. 2500 този път. Така. Значи, нека да започваме с ларповете. Първи ларп е Warp Crates. Това е Warp Crates, където отворихме, нали вече. Следващият е Drop Party. Drop Party-то. На всеки ларп, нали така. Ето това е само да заредят чънковете. Това е Drop Party-то. Тук копваме четове, няма да показвам откъде. И ги поставяме така. Сървъра е нов. И така. Следващия ларп е Warp End. Твърде Enderman. Така. Това е Enda. Знам, че не е направен като за Faction. Там да заредят чънковете. Бях копнал едно нещо. Така. Знам, че повечето хора мислят за Faction сървъри, че трябва да има доста място да си направят някакви трапчета и такива неща, но на мен така не ми харесва и заради това съм решил да бъде така. Това е Warp End. Тук долу има една дупчица. Там няма толкова много неща, особено ето тук. Тук, нали, има за PvP. И да, така. Следващия ларп е Warp PvP. Това е Warp PvP. Тук има да си купувате почнати, ето 50 и 2. Значи, тук това е Warp PvP. Това, както може да видите, е от Ender. Много готино. Така. Само ето с тия чънкове. Тук има почти от всички байоми. Това е, нали, Mushroom, Ice, там Desert, Nether. И така. Тук са няма да заредят чънковете, заредиха. Тук, както сега ще покажа, може тук да влезете също в кулата. Тук, нали, не се затваря се. Така, качваме се. Тук може така. Ако имате Ender Pearl, може да я метнете и
дойдете до тук, позволено е. Ама само дето трябва да сте на този блок, за да може да ги целите. И да. Следващия LARP е LARP Ranks. Там. Да покажа на него. Така. Значи, за Donation Points, нали ДП, се обърнете към XXMX96. Това съм аз. Ето как може да направите Faction. Това е моя. Значи, за MCMO левел се обърнете пак към мен и за кейове пак към мен. Така. Първия ранг е ранг Lord. Така. Ето му го да. Даже сега другото ще го направя пред вас. Е така. О, май гад. Не е заредил чънка. Тук иначе пише Lord. Така. Това е Underworld. Тогава, ако може да видите, не са ми заредили тъпите чънкове. Иначе тук ще пише това Underworld, там колко струва. Вие като дете се ще видите. Ето така. И тук Witherworld, най-силния ми е заредил и това. Witherworld. Така. Следващия LARP е LARP Rules. В смисъл, като напишете Rules, изписва правилата са на LARP Rules. Ето ги, значи, админ правилата. Ето ги, база модератор и аз не се. Значи, абсолютно забранено е телепортирането до админ и owner без тяхно разрешение. Забранено е телепортирането на хора на високи места, капани или лава. Забранено е телепортирането до хора, които са в Kick Battle игра. Забранено е кик или jail без основателна причина. Забранено е да се киква играч докато е в Kick Battle. Абсолютно забранено е стреленето на къщи на юзерите и напълно е забранено ходенето на PvP за админи и модератори. Незнанието на правилата не оправдава тяхното наказание. Така. User rules. Така. Не спамете ми от 30 минути. Не обижите ми от 35 минути. Не просете ми от 1 час. Не мамете бан 1 ден. Не играйте с хак 3 дена. Бан. Така, и следващия последния LARP. LARP Shot. Сега представям си той, ако не знам. Той не се пуска. Значи. Тук е миск. Миск означава разни блокчета, руди, такива неща. Ей, тук има Iron блокове, такива. Тук арморите. Ето, армор с меч. Диамантини, Iron, Chain. Там. Food. Ето я храната. God е болката. Мисля, една легендарка струва 4500. Ябълката ще трябва да увелича. Защото буй. Е така. Буй. Колко? 4 ябълки. Apple. За 200. Така. Ето тук казах. И Redstone нещата. Това е най-малкото нещо. Ето тук за Redstone. Даже има и Nether Star, който не се подава сега. Redstone. Тук също. И така. Това беше, нали? Сега за наградата. Наградата само да заредят тъпите ми чънкове. Наградата ми е който първи влезе в сървъра. Нали, днеска сигурно за колко е часа. Сега е 5:30. Ще кача това клипче и ще имате, сега е 25 май, ще имате срок до 30, не, до 28, които хора влязат, всички ще получат ранг Lord. Той е най-слабия, но все пак ще получат ранг Lord. MCMMO levels по 100 лев, не, 50 левела на такъв, само на едно нещо, което вие поискате. 50, нали?
16 кея и плюс това, плюс още 6 donation points, които ще може да дадете на ваш приятел, ако влезе по-късно. Да, и това беше от сървъра. Надявам се да ви е харесал. IP долу в описанието. Мисля след малко, че ще направя лайв кандидатури. Да. И това беше от мен. Надявам се да ви харесва това клипче. И до следващия път. Бай-бай!